няколко думи за това как искам да подходя към този разговор, защото аз не съм много сигурен, като Томи, за това какво са провалите, какво бъдем за провали, какво не и си мислех ома митко, което ме покани преди седмица, как да подходя. Дали да, а, в смисъл измислих два варианта. Един вариант беше да ви разкажа за историята на един успешен млад човек, който завършва образованието си в а, а, как се казваше, а, виж античен шотландски университет и а, разбира се, понеже му се полага да отиде да работи в най-добрия вестник в България, отива и прави шемет на медийна кариера. Или другия вариант, да ви кажа истината. И <laughs> да ви кажа, че а по абсолютна случайност попаднах тук. Не съм много сигурен, че сега ми беше времето да се върна. Това, в което се замесил, е толкова объркано и на моменти тотално, тотално из изтещяващо. В смисъл, знаете каква беше последната година и половина. Аз съм от две години в, в България. Започнах работа, когато, започна, когато стана тентата в списание на Ширли Абдо. точно този ден беше първи работен ден. А, символика? Дали? И а, реално аз се отзовах тук по една огромна случайност и не съм сигурен дали съм направил правилния избор, не мисля, че ще бъда сигурен в следващите поне 15-20 години а, дали съм го направил, обаче това е факт и а, реших, че двата подхода не са много добри, а, така че използвам един трети, който е просто да ви разкажа как се случиха тия неща и а, по пътя да ви разкажа за малко... Uh, предизвикателства. Най-малкото, защото моята uh, съученичка и приятелка Дени а, uh, каза, че нейните ученици ще ли да гледат после това, така че Дени и нейни ученици мъдростта, която ще споделя, сега е за вас. А, uh, защото ние тук се знаем и няма какво ново да ви кажа общо взето. Първо, защото ние сме, в смисъл сигурно тук не 30% от хората или са учили в чужбина, или са uh, работили по неизвестно време, или са пътували достатъчно много, за да няма значение едното или другото. Uh, аз, когато тръгнах от Русе, откъдето съм, в посока Шотландия, отидох там просто защото имах една седмица да избера между Софийския университет, в който бях прият с международни отношения, и да си платя общежитието в Глазго. И просто седнах и бях двете неща и взех импулсивен избор. Че просто, в смисъл, администрацията е кофти в Софийския, може би е. <съкълзвър> Доколкото бях чувал от приятелите ми, не е много яко там да си ученик и в катедра като правото, която е супер така риджит и нямаш много а, място за лавидане. Аз не съм, аз съм ч... ла ла човек, в смисъл журналист съм, както, зна, <сълзвър> както стана ясно, така че може би нямаше да се справям. Затова реших а, просто импулсивно да скоча в Шотландия, понеже имах изключително голяма нужда да на средата. А, голяма част от моите приятели отиваха в София, така че а, да бях отишъл в София нямаше да има голямо значение, в смисъл нямаше да съм излязъл наистина от средата, така че просто да отида в Шотландия беше един вид да избягам от себе си. А, сигурен съм, че за много хора това е била причината също до голяма степен. Uh, не съжалявам, uh, накратко, понеже там бях в международна среда. Основно не се, в смисъл, не бях от българите, но и не правих твърде много неща с тях. Uh, основно правих конструктивни неща, като например а, uh, това избирателната секция, първата избирателна секция извън Лондон 2011 година, uh, с което е моята малка гордост и в смисъл, то беше гордост, за я направихме и после като видяхме гласуването, където Светлио Витков беше първи с uh, 60 гласа, примерно. И някакси поглъча чувството. Но тази година това Трай, е е първи. Така че, уу! Все пак, явно, майката шотландска ги дажда още да, добри български студенти. Или, сме се или са се подобрили новите поколения. Бях в Хонг-Конг по обменната програма, което със сигурност беше хайлайта на живота ми и все още до голяма степен не. Понеже докато в Шотландия все пак отиваш някъде, където можеш да се върнеш за няколко часа, в Хонконг бях сам за една година и ми беше много страшно. И отначало си мислех, че е голям, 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 голям плевал. Отначало, бивайки два месеца и половина, живеех на втори етаж на легло двоетажно на 37 я етаж в Лунгуа Флац, който имаше точно uh, 3 квадратни метра стаичка. Това беше нашето пространство, от която 3, -3 квадратни метра, два бяха легло. И беше голям ужас, обаче леката по леката изкочих от това нещо, разчупих всичко и пътувах наляво надясно, успях да спестя пари, животът стана прекрасен. Uh, така че ето един малък провал, който обаче го обръщам и хе е, колко е яко. Uh, Друг голям провал от ученето ми, само на бързо, е между първа и втора година аз не знаех какво да правя. Защото аз бях едно, аз съм, в смисъл, сега не искам да звучи ужасно, обаче, аз не мамино синче е твърден, ще бъде прекалено. Обаче никога не съм бил лишан от, много, от неща като дете. И съответно, когато бях изхвърлен в Шотландия, да се оправям сам, почнах да си работа, няма да ви казвам какво беше, когато за първи път не ме взеха на работа. А, първите два пъти всъщност. Първият път, окей, беше голямо кандидат, не стигнах до последния рунд, беше сериозна работа, не ме взех. Вторият път отидох в един магазин, един пъп, където търсиха чистач. И аз отидох и казах, добър ден, искам да кандидатствам за тази работа. А, имаш ли такова сертификат? Извинявам се, сертификат? Да, сертификат за чистене. Ние работим само с сертифицирани фирми или еднолични лица. И аз казах просто, ами аз се чистя стаята поне два пъти в седмицата. С което успях да ги отблъсна, очевидно, защото не, така не започнах да работя като чистач, но продължавам да се чистя стаята вече веднъж седмично. <съща> Работата не позволява. А, и така, в смисъл с тези малки и средни а, провалчета и хубави неща, които ми се случваха, аз преминах през четите години в университета. И близо 3 месеца не можех да си намеря работа. Работех, разбира се, по-часово, някакви неща, за да се издържам, не можех да си намеря истинската работа. И така в един момент, отново, понеже очевидно в живота ми решенията се вземат за около една седмица. В декември месец, декември месец 2014 година да, получих 3 оферти. Едната оферта беше за а, Лондон, малка непредстоянна организация, която нямаше да ми плаща кой знае колко а, uh, капитал в uh, България, понеже бях кандидатствал няколко месеца по-рано, бяха ме отхвърлили, но после ми се бяха обадили пак, защото явно няма, няма хора, хора. <съща> това е, е Същност, аз съм тук, защото няма нямах хора. <съща> не си мислите, че пише по-хубаво от всеки втори от вас писател. Как ти е, хрумна, подява ли? Изобщо никакъв писател не съм. А, uh, пише ужасно. Пише, пише ужасно. Опитвам се да пише тезисно поне, че да спекрия ужасното писане, но... Uh, и в една друга непредседателна организация в Египет. И аз бях поставен отново в тоя голям, голямата драма да, дали да остана тук и да започна работата си тук, защото не го бях планирал изобщо. Върнах се за един месец, звъннахме от капитал и от другите две места. Три месеца никой не ми се обаждаше по дяволите. И трябваше да взема много-много бързо това решение и реших да се пусна в Капитал, просто защото отново седнах, бях в Египет, опасно е в момента, в Лондон ще живея мизерно и пак ще трябва да работя допълнително за да се издържам. Капитал е вължавана медиа, нека да работя за тях, да видим какво ще се случи. И така две години по-късно съм тук. Сега, понеже не искам всичко да звучи като цветя и рози а, относно връщането и знам, че много от другите хора, които се върнали тук знаят, че не е така и, и е хубаво да си говорим и за тези неща, понеже, а, както каза а, един а, а, мой лектор веднъж, а, единствената причина е хора да отиват някъде, не единствената, но най-значителната причина а, е или, че имат а, някакъв вид политически връзки и идеологическо най-малкото въображение за това, какво ще правят, в смисъл, ти връщаш се тука да рутиш капитализма и да стоим новия свят, или а, защото, втората причина е, да, защото а, ще са по-добре економически и очевидно в България много хора не се връщат, защото а, правят неща, в смисъл ще правят нещо, което ще им носи по-добра економическа полза, така че повечето хора, които сме се върнали си имаме някаква идеологическа настройка в главата и ако имаш тая настройка и си не успееш да добре да се адаптираш към реалността, има голям шанс за когнитивен дисонанс или морфичен резонанс, както Ахмед Доган известно каза преди година. Просто тук всичко е толкова, толкова сбъркано в публичната сфера, че аз обичам да идвам тук само за да срещна нормални хора, разбирате ли? В смисъл ежедневно говоря с хора, които Uh, по никакъв начин не ме карат да се чувствам част от тази политическа среда. Аз uh, не мога да прекарам някакво време извън разговорите, които водя с тях uh, тук. И, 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 това е нещо, което поне за човек като мен, който тръгна от България с идеята, че като се научи на някакви неща, ще дойде и ще ги пренесе тук. Не, няма пренасене хора. В смисъл, никой не ви вярва, никой няма интерес да ви слуша. вие сте, повечето сме млади, които нямат какво да кажат. В смисъл, тя, се борим сами за и затова нещо да се случва. А, когато сте тук. Така че това е може би най-голям най, -голям, най, -голям, най може би не провал, но а как да го наречем? Мислех си, че ще едно, пък то се оказа тотално дълго. <сък> Две години по-късно, относно България. А и с това искам да завърша. Да си го знаете. И деца, ако ще бягате, и като ако се върнете обратно, на децата ми предвид, не вие. <сък> ако ще бягате от България и ще се върнете някой ден, вземете го в предвид. А, че тук нещата стават бавно, трудно и сложно, и ако не се забавляваш с това нещо, по-добре не си го причинявай. うん。<music>